Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед. Имаме чест гост наш днес да бъде журналистката Люба Колезич. Здравейте, госпожо Колезич! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Сега няма как да не започнем с сигурно вече неприятна за вас тема, но смятам, че е много важна да поговорим. За вашето предварителния разговор разбрахме поредно уволнение в една среда, която би трябвало да минава за демократична в медиите. Как се стига до там, че един журналист, който иска да бъде почтен и последователен, като отговор на тези свои усилия, получава заповед за уволнение? Първо се радвам, че предаването се казва Алтернативен поглед. Да. Може би това е една от причините да съм тук, защото там, където пише, че поглед инфо е левият поглед, има място и за Алтернативен поглед. Стараем се да... Да даваме и такава гледна точка. Да, което означава, че все пак многогласието, разнообразието на гледни точки, което е на път да изчезне официално в публичната среда, в някакви малки оазиси, независимо от това дали са леви или десни, се съхранява. А как се стига? Вие сте практикуван журналист. Вие влязохте в парламента като журналист. Не може да не си давате сметка какви процеси се извършват в медийната среда през последните години. Монополизация на медийната среда, обсебване, превземане, окупация, както искате, така го кажете, от така, интереси, които могат да имат името Делян Пеевски, да. И най-вероятно, това е едно от имената, които изразяват процеса на монополизация и въвеждане на диктаторски черти в медиите, но не е само това име. Това означава, че фигурата Делян Пеевски, която изкупи един куп медии, над други упражни влияние, сложи ръка върху пазара на печатните издания, е получила подкрепа и получава подкрепа от институционални фигури, от комисии за защита на конкуренцията и така нататък, СЕМ и други. Даже ме е срам да произнасям абревиатурите, защото те са кухи. Да, те са кухи, те не изначават нищо, да, за съжаление. Тоест, както и да оприличаваме, с каквото и да, с което и име да обозначаваме състоянието на медийната среда, то се влушава. То се влушава до степен, че думата диктатура вече не звучи скандално. Скандално звучи това, че думата диктатура е възможна в страна, която официално или формално е член на Европейския съюз. Да. И че Европейският съюз, където свободата на словото все още се смята за свещено право, конституционно и една от ценностите на европейската демокрация, се прави на абсолютно разсеян по отношение на погасване на основни конституционни и демократични права, каквато е правото на свобода на словото и на изразяването. Така се стига до там през натиск върху медиите. Единият натиск, например, извинете, че така, току-що ставам от обезгласяване. Например, днес разбрах, че лидерът на Да, България, Христо Иванов, който е бил поканен да участва в БНТ, е бил отсвирен като някаква слугиня навънка, изгонен или като неудобен глас в държавната телевизия. Трябва ли да казвам повече? Самият аз често съм критикувал Христо Иванов, но не приемам по никакъв начин това поведение на БНТ, защото то според мен издава механизма. Каним някой, има някакъв списък с неудобни хора. Самото наличие на такъв списък вече е антисвобода. Но ето кога се случва това. След вчерашния ден, когато се разигра поредният цирк, защото цирк, демократичен цирк е тогава, когато естествени потребности на демократичния процес започват да се разиграват театрално, фалшиво.
говорите за протеста на работниците от Булгартабак. Облечените като анимационни герои работници от Булгартабак, докарани с автобуси от Благоевград, да протестират пред сградата на Булгартабак. Само да кажа, че Христо Иванов за първи път публично се държа като човек на площада, трибун. Да, видявам. Това е обикновено, доста уравновесен до степен даже да поддържа едно такова кабинетно поведение. Сега изведнъж се превърна в трибун, да, и му отсякоха езика в държавната телевизия. Това е диктатура. Да поканиш... Аз поканих Иво Прокопиев в моето предаване, честно казано. След като се разбра, че вестниците Капитал и Дневник са заплашени от затваряне заради прекрасните умотворения от комисията за конфискация на незаконно придобитото имущество. Поканих Иво Прокопиев, въпреки че през годините ние лично с него сме имали несъгласия, търкания по отношение на някои процеси в дясно. Да. Иван Костов, синята клиентела, възможните коалиционни прегръдки с Царя и НДСВ. Но, когато е заплашен основно нещо, два прекрасни вестника, независимо от това какво мислим за отделни публикации, в тях, но те са стилни, те са точни, те са градски, те са европеидни. Заради това, че Иво Прокопиев е нарочен по някакъв начин за един вечен обвиняем по други причини, не мога да не кажа, заповядайте, господин Прокопиев, имате думата, защото в момента никой вече не ви я дава. А аз казвам, вие идвате в състояние на диктатура. Седмица по-късно съм аут. Бяхте аут. Между другото, знаете ли, аз и в предварителния разговор ви го казах, изгледах предаването, за да видя какво толкова скандално поведение. Последното ви предаване, какво толкова скандално като поведение има Любо Колезич. Всъщност не намерих нищо скандално в предаването. Едно изречение, в което съобщавате нещо, което според мен е съвсем нормално да кажете, че на някаква си там планьорка са ви казали, че трябва да бъдете по-кротки и примирени. Нещо, което никой няма право да каже на журналист, поне според моите разбирания. Отгоре на всичко, дори не съм употребила думата планьорка. Да, планьорка му казвам аз, понеже съм вестникар, ние там такива неща използваме, макар и стара такава. Казвала съм събрание. Събрание. И както се смяхме по-късно, можеше да е събрание на Съюза на филмовите дейци, събрание на етажната собственост. Това означава, че степента на дебнене и на, айде да не го кажа цензура, но на донос, защото аз съм убедена, че горките собственици, които се занимават с транспортен бизнес, и съм абсолютно убедена в щатите, че те са имали и имат най-добри намерения да направят една гражданска телевизия, каквато е била началото на тази телевизия, просто са получили един елементарен донос. За това става дума. И те реагират на донос. И те реагират на доноса. Защото, какво означава такава бърза и лесна реакция на донос? Означава сплашване. Точно това щях да ви попитам. Съвместими ли са думите донос и демокрация понякак? Аз според мен не. Донос е съвместим с човешката природа. Вие го знаете много добре. Това е специфика. Да. На както човека, който е роден изначално да бъде добър според нашата християнска вяра, когато пораства, казваше Валери Петров, когато от метър и 10 над земята се превърне в подобен на другите големи и вече оплашени хора, той става склонен да се примирява, да бъде конформист, използвайки слабостта на една система. Доносът е чудесен повод. Но, когато доносът стане критерий за можене, мяра за дарба, за талант, за професионална пригодност. Това означава, че се връщаме в годините, в които аз не съм живяла, вие още по-малко. Но това се нарича сталинизъм. Вижте, вчера имаше една интересна... И нацизъм също. Вчера се случи нещо интересно в парламента. Бойко Рашков, разказвайки за подслушванията, описа една случая, в която той попитал прокурор. Защо пуска без повод някакво искане за подслушване и прокурорът му отговорил последния начин.
Мислите ли, че във вашето уволнение намесен и някой от... Знаете ли, аз все още не мога да разбера. Аз не съм разговаряла с собствениците. Не сте? Не са ви потърсили за разговор, да кажа? Те са в Щатите. Те ще дойдат тук на 15 или там, забравих кога. Чакат ги като второто пришествие, деца. Казва хората, да очевидно да разрешат някаква ситуация в медията, която довежда до това най-гледаното им предаване да е аут. Но това е отделен разговор. Ще мога да кажа, когато се видя с тях лице в лице и разбера за какво става дума. Особено след първоначалните ни декларации, когато подписвах договор за BIT, че никога няма да ми бъде слаган по хлопак, нито на мордник. Че ще се оставим на саморегулация и така нататък вътрешни механизми. Така че тук все още за мен има неяснота на този терен. Кой се е направил на по-свят от патриарха? Кой е изиграл ролята на милиционера, който предупреждаваше, имаш неприятности? Тук не мога да коментирам, нямам достатъчно информация. Ще го видя по поведението на медията и по разговора ни. Но Бойко Рашков вчера в парламента, това беше... Пократителна сцена. Това трябва да се записва. Ние трябва да започнем да записваме сцените с висок драматичен градус. Да, трябва. Ще се получи интересно. Нека да ви попитаме нещо друго. Може би е малко лично като въпрос, но все пак колко пъти сте уволнявана, както е започнал прехода? Много пъти. Нали ви казвам? Никога всъщност... Трябва да ви кажа следното. Винаги ме е дразнило, когато журналистите се самопредставят с жертви. Когато пък не са баш големи жертви. Да, има и такива случаи, знаем ги, да. Напоследък, особено изобилство, нали? Свалят от екран, о Боже, това е цензор, пък седиш в въпросната медия, нали? Да. Те просто те преместват. Това е грозно, разбира се, но това е... Но ти не си изритан. И то по причини, не че си некадърен, а именно по причини, че си кадърен евентуално. Защото на мен никой не ми е казал, Люба Колезич, поради тъпотия, да, глупост... Заради това ви отстраняваме. Да, отстраняваме ви поради некадърност, слаб рейтинг и така нататък. Нищо подобно. Но... аз съм уволнявана, един от най-уволняваните български журналисти. Не е за смях. Просмея се, защото вече е така като черна ирония. Без да съм позволявала по моя адрес да се правят декларации, сценки, столчета, протести пред Министерски съвет, вместо пред медията, която постъпва така. Факт е обаче, че аз без да съм революционер в смисъл, в който това се прилага в медийното поведение, не съм правила изказвания, че Дева Мария не е забременяла от Светия Дух, ами от некой си хулиган. Не съм говорила за абортите на Богородица. Такива, нали... Скандални, да. Такива скандали, отявлени, съм избягвала да правя. Както се смеем у дома, че аз не съм журналист на епитетите, а на глаголите. Предпочитам глаголите пред епитетите. Въпреки всичко, има някаква крайна непоносимост към желанието да бъдеш правдив. Да грешиш в този момент. Може да си правиш самозаблуди, илюзии. Никога не съм отричала, че съм била подвеждана. Ма кой от нас не е бил подвеждана? Не, всички сме правили. Всеки има периоди на заблуждение, абсолютно. Защото политиката, Сашо, не е обяснение в любов. Политиката е договор. Да. Договарям се с теб да следвам еди коя си посока. Да боря корупцията, да бия лошите. Да... И като ме излъжиш, аз какво да направя? Като ме излъжат в личния ми живот, аз какво правя? Отивам си. Да. Имам един друг въпрос, който може, разбира се, че няма един отговор, но вие, госпожо Колезич, може би все пак да започнем разговора за него. Спомням си, аз тогава бях все още тинейджър, но журналисти като от началото на прехода. В нея като че ли имаше заряд, граждански заряд дори, надежда. Как стана така,
че в един момент тези журналисти не успяха да усетят или усетиха ли журналистите това, че един ден процесът Пеевски е възможен. Защото на мене ми се струва, аз участвах в журналистиката след 2001 година, като че ли беше малко като жабата, постепенно те нагряват водата и в един момент, когато тръгнеш да мърдаш, беше късно. Или не е точно така? Така е обаче. Схематично погледнато е така. А не схематично? Казвам схематично, за да може да се изчерпи формулата, така да се каже, модела. Въпреки, че трябва да кажа, днес с този свой опит, има страшно много назначени представители на свободата на словото. Още от 90-те години насам. Както има назначени милионери, назначени... Да. Демокрацията на назначенията, ясно. Олигарси. Разбирам ви, да. Така има и такива едни символи на свободата на словото, които в определени конюнктури са изпълнявали ролята на тези... на тези фигури, на тая драматургия. Не казвам, че не са били искрени, но сега, ако почна да си спомням, ще ми стане страшно лошо. Факт е, че в началото на прехода журналистиката имаше заряд, защото се смяташе, че все пак през медиите, които са комуникатори, могат да си изговорят основните проблеми, да се защитават различните гледни точки. Имаше битка в медиите. Хубава, лоша, за добро, за лошо, имитационна, на моменти не. А големият проблем е, че голяма част от така наречените независими медии все пак бяха с неясен произход на капиталите. Не говоря за медиите на Делян Пеевски. Да, говоря за медиите преди това. Говоря за медиите преди това. Някои започваха с една пишеща машинка в някакво си мазе. Нали? Имаше доста фалшификации по тая линия. Все пак се знае, че някои от медиите изпълняваха особени задачи, да, които бяха често в противовес на това, което днес наричаме реална демокрация, а не фасадна демокрация. Не казвам, че това е било червена мъгла или синя мъгла, а сино-червената мъгла се оказа ужасно верен израз, към който аз съм изпитвала огромна съпротива дълги години. Аз също, но очевидно в някои отношения трябва да го използваме. И сино-червената мъгла роди своето отроче. Отрочето днес. Роди днес. И какво се оказа, Сашо, че явлението Пеевски, да, всъщност е брутално по една единствена причина. Много, но тази, която се вижда, че медиите могат да бъдат закупени с кредит от една банка с една единствена цел през тях да преминават влиянията, интересите на хората, които са ги купили. Никакви имитации на свободи на слово, да, и различни гледни точки. Откровено, брутално изпълнение на собствения интерес, употребата на медията като пропагандна машина, като бухалка. Може би това е. Седих се тези дни за един образ. Спомням си, на времето имаше опашки пред реповете за вестници. А днес има хора, които си купуват там основно талончета за търкане. Вестниците стоят с малки тиражи, с непогледнати, непотърсени. Провалът на доверието. Доверието е най-голямата, най-скъпата стока. Вие го знаете сам. Особено сега, като един от младите депутати на БСП и покрай лица като вас се инспирират, така вдъхновяват някакви нови надежди, че ти изхабени партии, вехти муцуни, които са дошли до тук на всички, не за друга, защото са лъгали много и доверието е пропиляно, а вие сте, да кажем, един от вариантите на едно възвръщане на доверието, не може да не усещате колко е страховита тази отговорност. Да, страховита е, наистина. Ами страховита. Когато вестник 24 часа труд се продаваха в 350-400 хиляди тираж, а сега не могат да си покрият ежедневните разходи. Представете ли си за какъв срив
Освен интернет и прочие. Да, да, да. И други фактори. Но за какъв срив на доверие става? Да. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.